И какво ста, хора? Аз съм Дробеги и както виждате сега ще правим втори епизод на Ultimate. И да, в последния епизод видях, че не ви харесва. Но на мен не харесва и съм си намерила. Па. Не съм още спомнен с контролите. Как? Хора, аз съм... буквално смисъл легнах на земята и не падам. Бях направил салто. Това ниво е скучно. Не, там да не мога да има. Не, сега не ми дропва FPS, защото смених дука. Разкъши играта. Да, и още една подобна. Участ хаос, Пуда Форест. Пак не дръпна малко. Пуда Форест. И вие се казвате, че вие сте на някакъв нали, където трябва да оцелиш, можеш да хилваш, магазин за оръжие, трябва да си изпадаш мисии, получиш хаос, Пуда Форест, получиш чакет, поздравят и той. Въд не е малка. Добре, от какво падам, бе? От това раздаване ще падам. Сега защо падна в мисля? Не знам защо да се откланям. Опа, не дайте пари мой. И в коментарите ми, дропна ми FPS, в коментарите ми запишете какви искате да снимам. Защото, често казвам, си нямам на идея на кои игри да снимам. И създавам този клип, нали, този клип искам просто да ви кажа, нали, че искам просто да ми кажете, да ми давате идеи за кои игри искате да снимам на вас да ви харесва. И ако може да са някакви такива игри, да правим този клип. Просто ми коментарите, ако можете да някакви игри са лесна инсталация, защото аз не съм спец в инсталацията на игри. И да, в случай да. Главно да игри не трябва да са лесни инсталации, защото аз не съм много добър в инсталирането. Да. Ако искате да снимам на Лига, на 4, League of Legends, FIFA и някои от тези игри, Heroes, просто напишете в коментар.
искаме да купите някакви мапове, нали, на Майнкрафт, например, на хорър мапове, някакви забавни мапчета, като как аз казаха, абе, да не поемам деймидж, не искам да се появим сърце и аз трябва да не поемам деймидж и да. Опа! Газ, крачка! Добре, не знам обаче. Защо е крак точно тази игра да снимам, нали, на нея? Говорим за... Защо това нямаше клипто? Няма клипто. Да. Да. Това е просто цялата работа, че знам на какво да снимам. Това няма толкова често клипове. И тогава си викам, направо да се клипа, не знам честно казвам на какво да снимам. Имах една Assassin's Creed, реших да направя няколко клипа на нея, обаче тя ми беше на диск, аз забравих да се инсталирам на компютъра и като изгубих диска, стана мазал. Затова си изгледах нейният Assassin. И сигурно тази вечер ще има клип на нея. Дано да има. Дано. Дано ма надали. И сигурно ще започна с някаква нова програма, не с Bandicam. Този Bandicam мога само по 10 минути. Разбира се, ако не са или ако не се купя. Но по дялото аз не мога да си не мога просто да се регистрирам да се дава тази на нея. Една програма да снимам. С OBS ще вика един приятел да ме оправи това.